Здравейте хора, днес ще снимаме на Майнкрафт. Ето сега създавам свят. И първо отиваме да фармиме дървета. Тук има едно прасе. Аз направо няма си правя нещата, направо правя кирка и лопата. И почвам с камъни. Защото и без това ще ги правя, само да ми правят нас. Къде е? И тук видях едно нещо, където може от тук направо да взимам камък и да почвам направо с камъка вече. Минавам за жумбата, ако може да чувате малко дишане, просто ми е за първи път да качвам видео. Не ми трябва тези дъртове. Имах предвид блоковете. Като само мисля, че малко да се направя къща, да се направя първо мебелите за къщата и тогава. Направо мисля да спидвам всичко. Но чакай, аз нямам такова. Нямам камък и съм тръгнал да шупя. Имам чувство, че корема ми ще избухне всеки момент. И хора, продължаваме. Само за да се намеря хубаво място, къде да качвам видеото. Значи имаме 12 стон и сега мисля вече да се направя другите неща.
Къде ще остави сега? Крафтинг тейбъл. Тук е. Окей. Добре, тук там. Мисля това да бъде някъде около 15 минути или малко повече. Само да видя какво имам, какво нямам. Значи ми трябват общо 3 неща. Сега отивам да фарма колове. Ма мисля дали има някъде планина тук направо от нея да фарма. Там чак много далече и сега няма ходя там чак. Аз ви казах, веднага ще намеря айрон тук и не че да ви казвам, но веднага намирам айрон. Преди даже не намерих и грам. Невъзможно да намеря толкова айрон. Супер много айрон, хора. Не знам. Представям си, не знам, направо ще намеря цял стак. Да видя колко имам. Сериозно ли 20? Вау. Преди първите път събирах по 5-6, сега направо с една копая дърт. И ви ли чухте това? Аз чух Herobrine. Буквално чува се нещо. Все едно някой гласа му спира и... Направо нищо като Herobrine или беше някакъв негов звук. Преди някъде в пустините намирах някакви негови свързани блокове с него и... Ето в част, който може да направи легло вече. Сърцето ми те пери от ужас. Но по-важното е да играем и да се забавляваме, отколкото се притесняваме. Отколкото се притеснявам толкова много, че направо сърцето ми казва, спри да играеш вече. Защото вечерта направо може да получиш инфаркт. Надявам се да няма никакви проблеми. Само разбрах кога стана вечер. И вече му се правя легло. Не вярвам леглото да е твърде далече. И отначало върнах се просто, защото имах малко проблеми. Найла ми скелетен. Не го казахме си на две. Много добре си, нещо ти няма.
намерихме село, но мисля вече да не... Просто да не се населвам там, защото докоснали един селянин голема ще ме приби от бой. Буквално той има толкова кръв, че на телефон почти не знам дали може да го хелвате. Защото на комп може, на компютъра може. Поне при мен. Не знам. Нито една кокошка, която веднага ще убия. Не бой се, селя, няма да ограбя. Ти си мой човек. Нямам коментари към тази котка. Да. Това какво беше изобщо? Огрете, които никой няма да взема. Аз казах направо, че ще ходя да вземам такова. Колт, но... Ето това ще направя сега. Аз много бързо стигам до бетрока. Но казах, ще намеря. Казано, сторено. Така вече не ми дава XP. Но вече ми даде едно. И се надавам за някой ден да съберем няколко сабскрайбъра. И може да последвате долу в BG. Той ми е приятел. Последвайте така и XR 3000. Задължително е. Той ще бори за не знам колко, 30 или май. Просто го последвайте. Сега пак трябва да си правя нова кирка. Или направо си направя да снима печката и да си направя айрон кирка. Така и така вече... ето го няма. Тъмно ще да кажа. Оп. Не бе, че му се прескача. Мога да ги освободя, все пак. Мога да ги освободя все пак, но... Котке, като държа меч, не знам, че ще те убия. Само издишат те се крави. Аз не съм котка. Поколи ми какъв си. Събирам други неща. Чакай, не сте локите. И мисля направо да преминавам към такова. Към Iron. Направо да си правя неща от Iron. $26 голд. И първо почваме с Iron. И след това ще си правя... Чакай. И мисля вече... Само да видя дали имам още 100. Не, нямам.
Дали сега да си взема малко или да изчакам да ми се направи тук. И много време ще отнеме, така че да си фарма малко и аз особено. Ще използвам дървената кирка. Чакай, ще може да направя нова. Малко е странно да качвам чак в 9 часа. Но просто сега ми дойде на къла. Сега, защото, нали, как ви казах за Excel 3000, той качва почти постоянно и не че му гледам почти всички видеа, но той все пак ми е приятел. Но мразя като някой сега не идва при мен и така. Няма да правя толкова с него. Не съм виновен, че е беден. О, зеле човек, който само обикаля. И не се спира. Сериозно 13 айрон. 14 вече. Но мразя като съм на телефон и не ми дава ачивменти. О. Еми, направо мисля да премена. Ето вижте ми скина на Spider-Man. Който го взех. Сериозно ли? Колко похарчих за та каска, брат? Това е много. Имаме 22. И 20... Къде отидоха другите? Не, това не е възможно. Чакай, аз защо ще взема. И мисля да си правя вече кофе и... няколко кофе и вече да събирам нужните неща за недъра, но... Мисля след малко видео да свършва. Ще продължим утре или не знам кога. Айде бе. Или направо това видео мисля да е 30 минути. На вас ви е лесно да гледате, но ето къде са ми били другите. Време е за... Той се не налага и вода. Първо аз направя броя. Big Brain. Щом да взимат по толкова, дали ще ми стигне и веднага да стане вечер. Много бързо става вечер. Аз мисля, утре малко... Пак ще е някъде към толкова
видеоклипа, защото... не знам аз защо. Ви казвам нещо поне. Сега се представям, тук съм и изведнъж чувам Herobrine. Значи аз каквото кажа и се случва. Казвам, тук може да има Herobrine и веднага се чуват някакви звуци. Постоянно. Добре се не разбирам да сте ги сложили там, но там имате поне 3 милиарда блока от сидове. Чакай. Извинявай, че се нахух. Нахух с злом. Колко пъти вече забравям къде ми е къщата. Или е тук. Ами що има крафтинг тейбъл. И вече мисля да си направя табела, защото ми омръзна. Ето може да си направя факли. Чакай, аз за какво трябва да направя сега? Чакай, че аз винаги забравям нещо. Да, трябва да си правя табел. Мале, много се изплаших. Ева голям. Айде на битка. Битка други ден. То си много ме издяна, като го държах в ръката. Да им търговията ти. Айде бе. Не ми е приятно и на мен така да правиш. Да мънкаш. Тук 100 милиарда... 100% някой крипър е гръмнал. Няма какво друго да е станало. Забравих, че селените в Майнкрафт имат 0,0000 IQ. Аз тези градини вече ще запомня къщата бил. Казах, ще си я запомня и веднага забравих. Видяхте ли? Иначе аз чех да фарма дърво и се сече нещо друго, веднага. И сега пак трябва да карам 3 часа натам и насам, натам, насам. Мисля вече след 8 минути да спирам видеоклипа, защото вече продължава 23 минути. На мен се привидя ли този кон се спална там някак? Те сигурно от пещерата. Аз помислих, че направо от тук някак си носят каски, но и пак той не изгаря. Аз ви казах, че никой няма да запомня къщата. Добре, казах, че да фарма дърво. Чакай, взека малко. Да, взел съм си. Аз просто видях, че имам такова, че мога направо си направя и ето.
А, ето. И аз виждам табелата или просто не знам как се кара в това. Не. И пак се върнахме, защото постоянно има някакви шумове. Знам от кой са вече. Оцелените. От кой друг? О! Разгеле. И предлагайте име за табела. Абе, няма да предлагате име. О, здравей, табел, който е. Винаги чешки ще махна. И ще сложа нова. Оп. Къщата ми. Мисля да са така. Няма да избъркам. Готово. Помислих, че написах къщата им. И пак е време да отиваме към тая тук пещера. Спри да мънкаш, защото ме побъркваш и вече да правим всичко. Значи, не ви мързи да хрънкате, но мързи ви да работите, но не ви мързи да хрънкате. О, най-после намехме, бе. Зомби, никога не съм се бил за зомбита. Първоначално, като издават тези звуци, помислиш, че е корема ми, но това 100% е звуци. Гръмни херо. Аз пък. Айде, крипърчо. Аз не се сетих. Зомби спаунър. Имаме Golden Apple. В бъдещите. Абе, за нова година епизодите може да... За да са... Бе... Чакай малко, да се какво ще го... Да са такова... За нова година. За... Таман 2021 може да е. И тя хубава година. Таман и моите стримове, видеоклипове ще са добри. Тук ще ми е тайната база. Тук ще ми е тайната база, в която ще се крия. Един е проблема. Има много твърде много пътища и даже целият код в самата игра няма ми стигне. И сега си представям, тук идва някакво чудовище отзад и ме бута. Ще да падна в това. Значи в следващия епизод ще го проверим, защото не ми се мре. Аз да взема такова, защото... Ето, видяхте ли?
легендите, ние после легендите. Както Джуми прави, събира се ги направо е така. Къщата ми! Ама друг ден. Къщата ми. Къщата ми. Да знаеш, че е моята, няма на кой друг. Освен ако някакъв селен да дойде и веднага да ми стои пред мен и да ме дразни. Както стои. Видях. Как две овци се спаднаха на едно и също място. Буквално ето тези овци, ето там, се спаднаха един път. Но един път и двете. Оп, гръмна, ама и не ми взе, и то и половин са. Я да видя как се прави огниво. Аз съм можел да го направя. И мисля тук вече да приключва епизода. И